Съвсем естествено е да си направя видео на яхт, на своите яхти. Riverside в Лондон. Местенце за живеене след Оксфорд, естествено, и Кембридж, където е местенцето на моите деца. Ара Деспина Марена Благовестни ученики, Георги Николаев Бошков, Лора, Валентин от Кипър. National team. Team them success. Ha ha ha. Точно така. Това е нашия team them success. Successful team. Много различни преводи. С едно и също значение. Бабичката чака, клиенти за разходка. А това нещо, което е тук,